помню, что ты кидал, что в стране уже сигнализировать из чего работы, знаешь? Скорость, цепь, спирачка. И на какую-то спирачку можно усилить, значит, на скорость директно газа. Вращается директно, пустишь ручную и стик. Може би само спрям радиото да чувам двигател. Искате ли да намалим вентилацията? Еми да, да усета как двигателя. Това се размирява ли там? Това може от телефона си ги контролира всички тези работи, не? Да. Част от тях, не всичко, но може да. Ами не, по-добре го чакай. От телефона може да видите състояние на акумулатори, с нива на течности, да му светнете фаровете, да му пуснете печката, за да ви подготви кабината. И така нататък. Дистанционно заключване, така екстремно. Всичко, да. Той има Wi-Fi автомобил. Ти свържете мобилната апликация с Wi-Fi. Ето това е приложението. А не с SIM-карта вътре в него един? Има SIM-карта, просто тук имате апликация, за да го достъпвате. Аз това казвам. Ето това Remote Truck реално. Само, че то не е свързано в момента с конкретния автомобил, а с друг наш автомобил. Да. Ето му си видите нива на течности, външна вътрешна температура, налягания на въздух и така нататък. Да, всичко. Та не се чудиш, че на 60 ще спреш, тук е разрешено 60, ние сме ги ограничили на 60. 60. Трето поколение на скоростното кутия, Power Shift, два съединителя, роботизирана реално, два сухи съединителя. В смисъл, с един съединител, извинявай го, пусти мора. С един съединител, но роботизиран, трето поколение. Той сам си връща. Да, как си връща. Е на Вълканов половината му такива. От това поколение. Половината са стария модел, настоящия модел, половината са му такива. 50 на 50, защото за да срещнем цената беше... Да, да. На стария модел да направим много по-ниска цена, защото вече нали излиза от пазара като модел. На новия пък не можем да направим цена, защото в момента излиза. Това е стария, новия... И той така поне половината на шофьори, като се научат, ще научат другата половина. Да. Аз това не знам как се оправят изобщо тия с... Обаче, голямо гости. Човек, това скара по-лесно от лека хубава. Да, бе, човек, аз това. Нямаме тук втората лента, ето не може да хване. Иначе може да ти покажа автономното шофьор. Автомобил е абсолютно автономен, може да се движи абсолютно сам. Е, това само тук камери, такива работи. Там само камерите, отпред му е радарния сензор от бронята. Аутони. Да. Е, сега ще направим, ние от току-що излезахме на писта, ще направим две кръгчета и идвам. Добре. Е, сега ще завъртим още в кръг, че ще дойде. Добре. Ай. Това средната или малка кабина се войта? Има две по-големи от тази. Това е Stream Space. Stream Space, защото е скосена напред за по-добра аеродинамика. Няма слънчев защит на блендера в стъклото. Реално височината и в задния край е колкото на Big Space, т.е. следващата кабина, но се скосява напред. Тук имате... Тук си имате вещината 1,90 и колко беше, нито му не излъз да цитира. Ще ви даха електронен или... Електрически, да. Той е включително, той се командва от дисплея. Само ще усила климатика, че взехме да се варим. Да, пускай. Виж сега като завиваш долу на така да река перспектива ще бъде, въпреки че сега да разбере, като нямаше ремарки. Но аз мисля, че в цялото време си имаш...
как ти защита. Да, да. Забива се едно с тея моя. Ако искаш, това гледам как гледам. Да не мига нещо червено. Това се разстройва, мислите като леки, лески трябва да се заключат. Още едно ще направим или да покупим? Не, като се дава към нощта. Ще отигнах на скорост. Айде още едно ще. Не, просто трябва да спряваме тук при тях, че те клиенти чакат да го видят. А, това е. Това е един. Тулин ти е моцко чувал превозвачна горива. А вие сте от медиа някакви? Да, да, имам канал. Аз го снимах в Хановър, беше доста впечатляващ там. То особено 1863 yeah. С гигаспейс кабина и соло стар вътре. И те там обясняваха, че тия вече електронни системи така са ги направили, че много лесно след това могат да се апгрейдват за разлика от предишните, които почти не си заслужава да се апгрейдват предишните генерации. Така yeah, да, това е... Стоя на други базирането. Има един от други Black Box, който... Страх. Се вижда това. Сега много скача, защото е такъв, защото е... Да се ремарке, леки чак. Иначе служията е уникално. Нашите телефони не стават, не че така е да спутна. Не стават ли? Много ли са стари? Сето там имат за спутна. Седмицата е първо. Осмицата е първо когато. Даже се ми сте няма. В България взимат ли ги тия най-мощните 63? Много специфични клиенти. Примерно има един клиент, който вози зърно с такива големи зърнозонни гондоли и кара в България по насечени терени. Те да, но че за международен транспорт няма смисъл. Вече се губи баланса между екологичното си мощност. А то това е 480 кони. Това е 60. Или 50 или 80 на проблем. Не мога ли се ръчкаш обаче? Не си държи в пълно, че няма. Защото в момента си бър... Ако дойде време да спира, да бъде.
имаш три режима. Автоматик, автоматика, економия, автоматика, економия плюс, различни настройки на мотор, на скорост и всичко целящи. Не стои за господ, пред това? Не, пред толкова, виши къде чакате. А това ключа може да се отвън, така и това е извън ключа. Не, но където и да е в камион. Да се пойде там в мотор. Благодаря за возенето. Моля. Това сега включваш ли е... Дай на... Чакай! Неутрална? Или паркинг? Неутрална е така. И сега е неутрална? Да. Неутрална или сме дръпнали ръч? Това е точно. Оставам го така? Да, да, към така. Разлезна там, защото тук кара. Да, да. Това е така. Здравствуйте. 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 Здравствуйте.